Братя и сестри, аз също си искам прошка за това, че ще ви отнема от времето. Всичките много разбираме, много знаем, всичките виждаме, всички сме начетени. Благодаря с две ръце на Бога за словото на брат Неделчо. Падна въодушевлението, падна ентусиазма, обаче тези неща много често наподвеждат, знаете. Той каза неща, които или ще се спасим, или ще погинем. Ние сме стари вярващи повечето. Слава Богу да има и новоповярвали. Познавам, ходил съм на много евангелизации, Господ да ми прости на последната в циганска махла. Директно си го казвам, защото най-добрият брат, дето си го имали до днеска, си циганин и си казва, аз съм си циганин. Какви са тия роми, не ги разбирам, аз съм си вика циганин. Но да знаете, че много често ходехме и почти всеки път почти и ние същи хора се евангелизират. И аз не мога да разбера до кога ще се евангелизират тия хора, покаиват се, плачат, после се женят, развеждат се, блудстват и каквото си искат правят. Много хубаво е една душа да се покая, но тя ще се спаси чак когато отиде при Господа. Тогава ще бъде пълната радост и когато говорим Словото, трябва да предупреждаваме тия, които ще повярват, които искат да се дадат сърцето на Господа, дали са се взели достатъчно материал за пътя, по който тръгват. Да не се изложат накрая или те се вика пред Господа, то няма излагане, ми да не да се погубят душите. И много се злоупотребява с две думи в събранията. Едната е любов, другата е страх от Бога, пък тя даже не се използва вече, почти я отричат навсякъде. И никога не съм бил привърженик на това нещо, но аз просто съм си написал стихове от Словото, да ги цитирам, да не е нещо друго. Такива научени работи няма смисъл от тях. Любовта Божия значи съвсем различно нещо от човешката любов. Бог, когото люби, него наказва, нали? И него бие даже. Тъй, че нека да се замислиме за каква любов става дума. Любовта Божия, крайната е цел да се спасим душите. Без значение кой през какво ще премини. Бог винаги е готов да ни прости, ако имаме място за искрено покаяние, но и то не е вечно. Най-много веднъж важно е според мен. Но никой, братя и сестри, не може да избяга от последствията на прегрешенията си. Ще минем през наказанията. Както Давид, Господ му прости, но имаше страшна цена. За много от нас да внимаваме да не попаднем в ръцете на живия Бог. Просто е страшно. Да внимаваме на време. Хулим не пратя, аз напоследък се наслушах на хули против презвитери. За какво става дума? Хула против презвитер. Ние нямаме право да говорим против презвитер. Има си хора, презвитери, които могат да приемат обвинения против презвитер. А ние обсъждаме, заклеймяваме, разнасяме какво ли не. Това е, за мен може би и смъртен грях. Много трябва да внимаваме. Власт от Бога. Даже в Юда пише, че такива хора няма да спасят душите, които хулят власти. Ако са човешки, камо ли пък Божии. Много хора се манипулират с тази любов. Нали, казах, уния, които любя, аз ги изобличавам, наказвам, даже и бия. Защото не обича, точно зато и го прави. И много пъти ме обвиняват, брат, вика, ти какво говори сега, ние не да се насърчим. Ами какво по-голямо насърчение от изобличението е, братя и сестри? Какво по-голямо насърчение? Да ме изобличи някой, че аз може да погина, да си погубя душата и да дойде един наистина любящ брат и да ме поправи. Ами, той най-голямото насърчение за мен. Не знам, аз ли съм обратен, другите ли са обратни, не мога да разбира. Най-доброто нещо е това. Става тъй, че ето Моисей, колко старите вярващи едва не са, мисля, че са недосегаеми до много неща. Ами, че Моисей колко години беше и в пустинята и къде ли не, и Бог като го връщаше, остави го над еврейския народ и пак го изпита до смърт, почти да го уби. Защо? Защото той не се покори в едно нещо. Избраният Божи човек беше той. За малко да го погуби, защото той не искаше човек да не му е покорен, независимо кой е. Най-ценното пред Бога е покорството. Най-характерната черта на Исус коя е? Бог Отец е святост, съгласен съм. За Исус, замислили сме се. Казваме го един брат, който няма
7-ми клас завършен, който няма образование, няма нищо, но е професор, братя и сестри. Няма да го казвам, много хора ще се съблазнят. Най-характерната черта на Исус беше не и любовта. Покорството. Покорството към всичко, което Бог Отец му беше казал. Зато и дойде той на смят, да се покори във всичко на Бог Отец. И той беше примера за нас. Да се покоряваме, за да се спасим душите. Това е, за страха съм извадил стихови, нека всеки да си ги прочете. И в Стария, ако някой си мисли пък, че само Стария завет е страх, над 40 пъти в Новия завет има страх от Бога. Нека да се четем Стария и Новия завет. Той дава дълъг живот, дава спасение на душата и да не говорим за мъдростта. Всичките са много мъдри, но без страха от Бога, мъдростта не е от Бога. Трябва да го знаем. Страха от Бога, това е баланса на Божията любов. Един стар пастор, Стоян Буков, може да го знаят някой от вас. Много приятно, не го познавам на живе, но много приятно една касета чух от него. Човека много кротко, смирено говори и от него чух това нещо, като му повярвал. Крайност какво е във вярата? Да вземеш само едно нещо и да държиш само на него. Бог е любов, но Бог е огън, пояждаш, Бог е и много други неща строги. Баланса с Божията любов трябва да бъде страха от Бога. Без нея, да знаете, няма да види никой Божието лице. И към братята роми специално. Много хубаво, много бързо се покаяват и много бързо отпадат. Това е един дълъг, пръден, труден път, много труден. Трябва да се казва предварително на всеки, защото Господ ще изпита делото на всеки. Ако не е устояло, няма да има нищо и за нас. Простете ми, брати. Просто ме насърчи брат Неделчо. Много ми стана приятно. Това е искрено, точно и правилно слово. Слава Богу.